Я и бело и черно и зелено. Точно това съм си. И други черни. А това гледам на първа. Я се не даш почва кажи на майка си кажи. Седем и 40. Ама това ще завърши петко. Да. На първа петка ти завърши? Да. Кой няма да мога да тхалма събере? Сразу типа. Да, да. Да, он так не сходит. Я третий день важен вес метр. Браво! Така се играе. Браво, момче, браво! Браво! Сам! Свака час. Вчера ще беше Wow.